Така, започва четвъртия епизод. Вече се прибрахме след злополучното гонене на зайка. Чакаме Алекс да влезе. Всеки момент ще се появи. Охо! Ето го мечтаното чудовище. Ще щупи вратата. Убих го. Влизай. То ще щупи вратата. Добре, лягаме. Дадайте нещо. Даде ми мъртва плът. Обикновено да, броня. Това нямаше. Тия гадове. Но Сега навънка ще има чудовище. ще щупи вратата. Да, виждам го с брони. Отиваме. Аз съм на малко сърца. Ще ме убие. Алекс, помагай. Аре, убий го отзад, де. Браво. Ти взе бронята? Не ти. Не съм я взела. Значи съм я взела. Аз няма значение. Ела да се прибра. Чак. Аз лично ще се нахраня, не знам за теб. Аз не съм я. За да ми възстанови сърцата. Така имаме малко месо. Ще го сложа да се пече. Не, аз имам много. Аз ще относя. Добре. Ще направя малко факли. Няма да знам. Овца. Сега ще мръш. Аз ще хода да събера, да си направим реколта. Окей, намери малко. Аз ще ходя да подсеча малко дърва, защото имам един план. Имаш ли? Всъщност аз си имам. Окей. Махни го. Защо влизаш? Трябваше просто да го махнеш. Да, не ползвам. Сега ще почнат и други. Няма значение. Ти се какво правиш? Като се прибереш, ще видиш. Намери съм и не изненада. И аз имам малко изненада за теб. Намери крава. 2 крави. Ти виждаш ли ме? Не. Аз тук убивам 2 крави. И... намери гъбено дърво. Не ни трябва. Да го донеса ли? За какво ти? Не знам. Честно казано е безполезно. Това после. Така. И бамбук откъде? Ще питам да разсира малко къщичката. Няма смисъл. Няма. Да слагаме добре и да съберем материали и да си направим едно голямо имение. Аз предлагам от каблстон. За сега нямаме каблстон, но окей. Къде е слънцето? Сега ще проверя. На средата точно. Малка оградка против гадните зомбите, които щяха ни щупат оградата. Вратата. Вратата всъщност, да. Почна да блъска по вратата. Хората видяха. Намерих кон. Добре, рано е за седло още. Аз мога да го направя. Даже е сега на момента го правя. Ако искаш го довери. На момента няма блокове и той не е супер. Не. Не знам, сега ще видим. Просто
се качи на него и му служи седлото. Аз ще направя гараж. Шегувам се. Опитам я го. Чакай. Но не мога да го карам да ходи. Нямам седло. Ами не направи ли седло? Не ми достига малко. Еми остави го там. И запомни къде е. Я ела да с малко кожа. Сега ще кажа колко даже. Това е броня. Как се правиш седло, бе? Оф, седло. Намираш ли го? Не. Я донеси това. Ма не, просто не е така. Донеси го кожата. И аз идвам да я взема. Ела си я вземи. Остави я в шкафа. Ако коня е избягал... Ости този проклет кон, има много коне. Не е важно сега кони. Още нямаме дори и къща. Нормална. Имаме барачка. Падам. Умирам. Направи мотика. Аз нямам материал. Добре. Значи ако ядеш, яш от овчето. Не си ми оставил кожата. Имам две, ето. Да, я. Вземи си. Овче. Дай всичкото месо, което имаш. Печено. И печено и непечено, Печено всичко нямам. слагай. Всичко слагай там. Имам 14 овче. Ами, дай го. Супер, имаме храна. На мен ми излезе. И добре влез. Бъгна нещо. Така, това е къщичката. Следващия епизод, може би ще я разшириме. Не знам там какво ще правим. Ако не, ще построим още. Аз предлагам да ще направим втори етаж, като ти разшириме. Напредите. Добре, ще решим там какво ще правим. Да стана си Направим доста мотика. интересно. Ако искаш да прави, Няма материал, казах ти. сега ще направя. Направи. Ще му дай. Защото да стана пред това. Ето ти мотика и затваряй вратичка. Служи в чест. Оф. Какво? Може след малко да се прибираш, няма да е лоша идея. Няма да те чакам, ще се спавнат чудовищата. Само ще има кокошка да я убия. Нямаме достатъчно месо. Разбира се, че имаме. Аз предлагам следващия епизод да почнем да снимаме. Че ние до сега не снимаме. Не да снимаме, а да събираме дърво и да правим къщата. Има още време да се стъмни. И аз отрязах вече. Вау, тук има 3 овце. 4. И аз виждам две. А ти ги биеш между другото. Ще уби свиня. Май най-често ще ядем